Здравейте хора, аз съм Елена и днес ще снимаме втори епизод на Sword and Sandals 2. Тук спрях да дам с звезда. Да почнем на арена. Как видях? Някак се видях. Просто канчето е... Да му пишем това да отговаря. Абе, като и де. Не беше за кръв, той май ти беше за кръв, не знам. Тъй, имаме ли пара за меча? Май имам пара. Имаме ли пара? Нямаме пара. Си много бедни. Тихо. Гол аз. Хората като ще почнем ще се досват. Аз много съм спряла. Има хубав беше от мене. Аз ще ми пръсна канчето, какво си мисли. Пари толкова се стреличи. Ако чувате някакви шумове, това е телевизора, извините, за което. Сигурно ще пусна някаква музика сега. Или нещо подобно, и някаква тихичка. Окей, мисля, че имам пара за меча. Имам. Ще купа някаква броня. Така, такова. Ако излезете от някой магазин, който идете да ни купите нещо, че се досват. Кой ще ми краде? Този година толкова се казва за колко година. Те направи много ще. Напир. Те нека да започваме. Те. Сега, кой исках да си купя обувки, да? Имам 2000. Много скъпо. Всичко много скъпо. Майко. Те идам пусна канчето. Още съм. Тъй. Сега ще изиграем няколко игра. То.
Te окончето. На бой! Сега ако ме убисал, гръмна. Yes. Това беше гадна игра, само една си кръв. Те, трябва по-малко такова бронят ми, но пък има същата кръв като ми. Има по-гаден, по-слаб нещо от мен. Тоест, ще ми призна качество. Ето вижте битките тук. Сега ще видите на кръчовете тук, където пише сценки. Да, първо всичките в бой, които играя и накрая като убия точно ги дава на куп всичките пъти, са накара около 5 или 6 рунда, там не знам точно. И то в колко такива има? Доста му върна още им първо да даш нещо по-канчето. Мога ли да спа, ще спа. Тъй. Аре бе. Ще се върна сега. Така. Колко много предпочитах. Те. Ще си идем микрофона. Ще го засламка. И ще спрем до тук с този епизод.
Това е от мен доскоро. Ще се видим в